Здравейте хора, аз съм Мека, с мен е моето паке и днес сме в Лолка и ще играем минигеймс. Това не е епизод 1, не е епизод. Здравейте, аз съм Мекат. В момента аз снимам много преди моето паке. Тя снимаше, ама нещо се разреши. Да, Моля, кажете ми, Туска, какво е това? Това е пара, напишете секунда да видим. Кажете Туска, какво е това? дай на мен. Излезе първият, решите да не и... Ако от скайпа се чува някакво ехо, сори. Скоро ще бъда и при мен така, ама после ще видя клипа и ако не знам, няма да кача по дела. Клипа, ако ви е харесал. Намали си звука на скайпа. Добре, пеем се. Стигнем да играем на Queen. Абонирайте се за мен и станете котенци. Ма какво се отложи? Никой лице? Абонирайте се за мен. Си ги снимим. Окей. Защото аз трябва да целиме, не знам. Ето това е трябва да целиме другите игри. Хората с пушки. Това нещо като пушка, която не трябва да му Railgun е някаква си там пушка. Кажете в коментарите какво е Railgun. Знам и аз там. Чакай, ще го спра. Почнах? Ама не, често искам. Затова има коментари да си казват мнението и да ги питаме и да ни казват. А пък аз ви се питал за да снимаме. Коментарите. Хора, кажете в коментарите, това не е прекалено. Искаме да направим един лек трейлър, но той ще след играта, понеже става реализация за всяка хора с как. Здравейте хора, аз съм. Ама не знам как се казва. Пишете в коментарите, които могат да си гледате. Гледайте екранът. Направите да бъдат така, ако си гледал последния клип на Европе, ще разберете. Тук има дабъл кил, трабъл кил. Ето. После ще ви кажете сега, нито аз, нито Моника не сме правили трабъл кил. Само дабъл кил. Само дубле. Там е килване. Как сменяш цветовете? Еми с кофата. Опа, дабъл. Айде, чакай, ще сменяш цветовете да рисуваш. Книгата. Обижай! Обих този! Майка! Обите! Няма за какво да снимам, и той много. За сега много ми харесва. Умри, ти ме уби! И сега ще те убия. Не знам. Колко е човек? На твърде много хора вече им казах да кажат какво е. Умри! Ти направи! Убиха ме. Е така. Много съм. Ето те! Мога ще да те убия. Не, ето си там. Как се сменя? Ще видиш клипа, после че щях да се убия. Не, ти си овца! Отиде в този Не, за толкова не скачай. Тук ще... Яко! Аз тук ми дразни. Еми с диамантения меч. Пак. Мое дете. Това е поговорката. Когато знаеш, че те убият, изчезни! Не стой там! Опа! Кой е? Ще пусна когато е моя. Здравейте хора! Сега сме в друга арена, защото аз отзад пропусна видео. Опа! За съжаление, всички са в друга арена. Тя се прави много хубаво. Пише в чата, че не е. Да, всички хора видяха какво не е. Мони, ето те! Ела при мен! Ама така не разбрах как се. Мен, бре! Там не е при мен! Моника, ти се отдалечаваш от мен, стой! Иде, наред! Сега Моника е наред. Упих. Да Чакай. види. Какво ще прави нещо? При колко кила направих? 5? Не. Моника, до теб! Това е първо за мен. Не си. Дабъл кил. Ама хубаво, че помислях, че аз съм го убила. Какво се прави да са? Това. Искам. Не те убих аз. Така. Ама убих един. Опа. Знам как се чува водата. Хора, кажете как се чува водата. Или дали Моника се чува. Ако се чува сте голям фал. Опа, извън! Ще кача клика се пак. Слънците! Макар го направи това. Уха! Тук е камелен. Ма трябва ми друг цвят. Как се сменя цвета? Разбрах как се сменя цвета. Как? Еми натискаш за един бутон. После ще направим един хубав трейлър, в този клип. За един проект, по който работим. С 10. И ще го добра. Тук.
заради. Моника, погледни го! Обихме! Снимай! О, стига направих трейлър на трейлъра. Какво? Направих трейлър на трейлъра. На този клип някой ден ще се смее. Между другото, само да кажа, този клип е събота игра свърши. Няма Монила да направим трейлър за нашия хубав проект за новините. Дето 40 секунди говорим след секунда. Благодарение на него. Хайде Монила да направим трейлър извън нашата арена. Аз пък снимам благодарение на Рос. Хайде, чакам да отпет. Не, Майнкрафт просто снимам, защото Рос. И така хора, минали да Моника и ще си когато той да бъде. Защото Рос е най-великият човек на света. Ето това е реално години. Тя ще снима рисува. Добре, както и да е. Така хора. Какво правиш? Днес започнахме един проект. И той ще е новини. Ще правим новини за различни сървъри, но централното място, от което ще ги правим, е сървъра Ingress. IP-то му ще го има в описанието. Ще има и описанието на Warcraft в описанието. Това мега ли ще ли? И IP-то на Warcraft в описанието. Ама изглеждаш. И така, надявам се да ви хареса тази идея. Тя започва сигурно утре сигурно, не знам, не съм сигурна. Надявам се да ви хареса. Сега нашата партньорка Моника БГ ще каже за какво ще се търси. Кажи. Новините ще са за Minecraft, за Mix, за оцеляване, когато рисуваш. За креатив, за новото лого. Ще имаме директно включване от наши зрители. И това не точно, по-скоро директно включване от нас, както и да е. Добре, ако не е тайна, какво правим? Не знам. От репортера разбирате, аз съм коментарите къдете, какво прави тя? Да, журналисти. Минутите и секундите. Напишете и до... И така ще е много забавно. Сега отиваме на следващото минигеймс в друг сървър ли в този ще играе? Този, разбира се. Ти още видя ли се какво направи? Няма да пише по това и питам на дели. След малко. Така... И да върва и малко музика към нейното рисуване. Ако гледаш това, имаш много хубав стил. Коя играта на мен? Не знам, ама не ми стига на блъка. Пиши лого. Така. Айде на Skywars. Трябва да влезем едно. Skywars едно. Какво правиш? Трябва да скочим в портала едновременно, да чакам да включа микрофона, че сега се чувам. И аз трябва да си го сложа на... Така, добре. Така, трябва да ме чувате. Добре. 3, 2, чувате ли музиката? Напишете в коментарите. Успяхме ли? Не знам, къде си? Едно дървено. И аз съм в едно дървено. Добре. Ако под това разберете едно дървено. Да, хора, разберете ни под едно дървено, разбирате едно дървено. Какво правиш, бе? Бащон ще си изяде. Веднъж то сървър няма ли да даде поне един димант? Аз искам да направя после лицето на Мегаликсите. О, даже айронче няма. Ега ти идиоти. Не го разберете погрешно. Вие сте много хубави олнари на сървъра. Даде ми айрон нещо. Тъпак. Ето обличам айрон на грибници. Аз нямам нищо айрон. Долу, който. Та бебе, when you need that. Трябва да стигнем до централния остров. Аз мисля някои клипове да ги снимам на близ. Тръгваме към централния. Само да си направя един меч. Може да направиш два. Какво стана? Трябва ми още едно айронче. Всъщност трябват ми още 4 айрона. Аз съм Minecraft Monito BG и сървъра MacDumble ни крашна и затова влезахме в нашия сървър. Инкрафт, в който да непрестанно. Нищо, аз ще спечеля заради теб. Има Factions Creative Minigames,
Това Events и Info, не го гледайте. Тие скоро ще отворят двете. Имате такова, ще има... Абе, не ми се ходи. Мяу! Хората ще кажат, аз съм лепна по много тъп начин. И на Мат Грамбъл не трябва да го направим. за нея, ще стане... Абе, Моника, знаеш ли какво? Трябва да кандидатстваме за YouTube в Minecraft. Красива или красива. Айде, скачаме. За да сме YouTube, трябва да снимаме на минигеймс. Хайде на минигеймс. Оле, бе, якото. И ще напишем... Късе едно е с верижни брони. Само че черни. Ще снимаме. Моника, играем ли се на Skywars Team? В смисъл, не да сме на различни острови, а Team. Има ли нещо такова? Или само в Hypixel? Даме, или даме. Добре, да се опитаме. 3, 2, 1. Не ми се бъгна. Добре. Къде си? Канала? Купувам си Snowman Kit. Аз съм на едно пясъчко. Виждам те! Как натискаш да взимаш китове? Натискаш ли това? Като да ти си скара в началото. Един от админите. Всъщност, Ма натискаш на Snowman Kit там, член за топка. по-клем единствения админ, Мега Алексчу и Дизи Саколнари. Ма трябва да ти се покаже пред лицето. Все едно отваряш чест. И Мистер Потато и Пиджън са чак модове. Това. Ще ти дам малко от моите. Пропуснах ли някой? Мега Алексчу. Как съм го пропуснала, бе, Моника? Сега веднага ще направя път към теб. Веднага след Clock Time, нали? Чакай да пишем на Що съм на кола? Веднага, Да. Неща. Добре. Накрая се научи. Мони, това там ти ли си? О, не си ти! На кой го написа? Това на кой го написа? Аз съм Ето и аз, ти. 16 минути ми клипа. Моля по-малко. Ето, сега вечером. Няма как да направя път на теб за Здравейте, съжаление. почваме! Гледате са. Как ще Нещо ще се срещна по средата и ме бутнаха. Много як си. Да ми каза, че умря. О, наистина е як пак. Според теб какво означава да ме бутнеш? Нещо дивно. Добре, сега да видя дали ще стигна до сега. Ако милата си... Ако ти гледаш клипа, имаш много як скин. Да. Ще скочиш с него. О, ми предлага ти. Как се казва? Малко може да поиграем Skywars. Тя се казва Атерлет. Искам скина. Атерлет. Значи... Ама ти ще го бутнеш, нали? Виж къде съм, погледни ме. Браво, долу си. Искам Атерлет. Искам Ще пуснах сток, както започне. Ако момченце гледаш това... Топа. Къде правим? Как ли е паролата? Атерлет, няма да ти взимам скина, моля те в коментарите. Аз ще се върна след малко, когато с Моника ще играем заедно. Обещавам, че няма да ти взимам скина. Много е грозната си. Кой? Атерлет. Ма как ти е грозна, Миша? Но погледни очите! Свършиха ми. Какво е само... Загледай се хубаво. Искам да я снимам. Скочи, бе, моля те, скочи. Отивам за блокчета. Тази игра много бавно почва. Скочи. Трябва да ми някакви блок. Канала ми е Моника Георгиева. Уе! И аз трябва. Защото канал. Моника, ти точно това! Ти въобще имаш ли канал? Без да исках влязох. Нищо, като почне играта ще... Имаш ли канал? Ще паднеш на Моника, ти си това. Да, или ще вляза в лавата. Той е тук. Той ми дава блокчета. О, тъкмо на него стъпи! Мога да го бия накрая. Ще да направим паркур. Добре, хубаво е. Качай. Искам да пробвам да скоча. Не дей. Оми. Чао, Пони. Добре, бе. Ама нали, тебе те връща като скочи. Да умреш, Ама не една секунда, не на две. Ах, бази. Фак, някой ме Ах, не го. защо? Нищо. Заслужава. Така, ще отидем в Warcraft Хайде. и ще се клип след малко. И така, клипът стана твърде дълъг. Много ти е хубав. Хайде в Warcraft. Добре.
На какво да играем? Пак да ловя, вижте това е Получа. ключово, биби. И хора, решихме да не играем. Нали, кликам. Айде на Skyblock. Доколкото дълг разберете 20 минути. Така, и ще... Не, на Skyblock, не. Там беше Моника БГ. Майнкрафт Монито, беге. Добре, Айде на паркур. Моника БГ. И ще се видим друг път. Ще има Стълбата. такова, кажи го бе. IP-то на всички сервери, в които играем в описанието. Те не са за премиум акаунт. Аз може да си купя премиум акаунт. Едва ли? Така де, чао и до скоро! Така, хора. И така хора, не си играеше Skywars. И ще поиграем малко паркур. Аз бях Майнкрафт Монито, беге. Доста време ще се такова. Join джунгъл. Да. И това ще ви сложим в описанието, ако на всички сервери, които играхме. Името на игрите, дано клипът да ви е харесал. Ако ви е харесал, лайк, комент, дайте едни огромни палци нагоре. Трябва да има някъде някаква табела. И бъдете щастливи и честита нова година. То не е нова година, ама ще е Това нова година бе! И да бъдете живи и здрави. И моля ви, поне едно-две абонатчета, защото това ми е първия хит. Моля ви, дайте абонатчета. Не си ги прося, просто така. И до скоро. Ако няма интро... Айде да отидем да рисуваме. Просто клипа се пречака. Ама това е в Mad Gumball. Чао. Майя. Ма не сме им показали на хората TNT Wars. Не, това па не тръгва. Не сме им показали Party Games. Едно. Защо преди Party Games работят? Ето го арените на паркур, ела. Айде найс. Айде. Яко. Аз съм много добра на джумпове. Направо. Добра съм си. Ти си не БГ, на която аз подражавам, не ти. Фу. То ви нападна ли? Да. Сега на къде? Хора, обърках се. Обърках се. Аз не знаех на къде да тръгна. Ма това е по-лесно, тук има нормални стълби. Не, паднах. Паднах от стълбите. Качвам се и стигна. Хъч. Пъпъча. Аре бе, по-зурзо бе. Сега на къде? На тука. Ма гледай спейса ми бъгва. Лагва, бъгва, чъгва, мъгва, всяка. Хора. Сега как ще отида там? Йоу! Yes! Паднах. Какъв чекпоинт, бе? Имаш чекпоинт. Перото! Натискаш перото и ти сетва чекпоинт. Аз ще си го сетна кой. Супер! Искам да пробвам. Къде да си сетнем чекпоинт? Очевидно там, откъдето започва джъмпа. Не, някъде в средата на джъмпа. Аз си сетвам чекпоинт. Не знам къде. Хора, кажете в коментарите къде беше най-добре да си сетнем чекпоинт. Не, паднах. Доста. Добре, сега ще видим. Чекпоинт. Ама как се приземяваш на сетнати до чекпоинт? С изумруда. С марагда. Емералда. Имаш право само на един чекпоинт, нали? Да.
Какво? Задни. Гледай я. Как се телепортира. Аз пуснал ли съм клипа? А, да. Славина! Капни са, срам! Не ми се капне. Защо просто не си сетна чекпоинт тук? Аз искам някъде в средата да го сетна. Не се потай с мене! Този път не беше от мен. Не ме обвинявай. Ето. Това блокче... Не! Какво чак да ми сетна чекпоинта? Тук някакси може да отида го... Тапотия. Тапотия. О, знаете ли? Това ще направя. Аз съм Динамо. Динамо. Аз знам вече къде ще си сетна чекпоинт. Отново. Yes. Сапоти. А може да си чекнеш наново чекпоинта? Да. Примерно аз по най-газарски начин си сетнах чекпоинт на последата на това. И то къде е другата? Какво направи? Не, фак. Вече ще спирам клипа на пауза, като се катеря по стълбите. Ето тук. Но сега ще се чекна. Ой, чекнах. Добре, силно се чеквам във Facebook. Знаете, хора, ще пратя линки към моята Facebook страница. Която не си направила. Добре, от тук на къде сега? Къде трябва да скоча от тук? Така как? Так. Къде отиде? Не! Уху! Супер съм. Фак! Ето трябва да започна от начало от джампа. Не, сега имам пълно за... Кор. Какво ти написал той? Отдедна. Добре, там се сетна. Не! Пак го направи! Разпадарък не бута. Аз трябва да започвам отново джампа. И аз. Понеже си сетнах хом на най-отвратителното място. Именно да и аз така направих. Вече е 100 пъти. Ще изгледаш после слепа. Колко минути ми стана слепа? Това има 20 минути. 22. 24. Добре, значи трябва да казвам бай на хората. Да, ще има линк към профила на моята БГ в описанието ми. И при мен линк на профила на Славито. И ето, F5. Какво Славито бе? Махане ми научи името. Не, кен. Ама то тук си пише в скайпа, че си Славина. И така, до скоро. Ще си видиме в следващия ми клип. Нали не си ми показала в скайпа? Какво не съм? А? Какво да съм направила? През цялото време си ми показвала в скайпа, Моника. Какво това? Ами... Случайно да си чувала за личен скайп? За какво? Според теб защо ми е
бе, не си дава личния скайп? Това не се казва така по принцип. Добре, както и да е. Ти го прекръсти. И така. И така, хора, това беше Minigames епизод 2. Извинете, че Minigames епизод 1 е без звук, но понеже нашата приятелка Монито БГ беше познала. Не ми казваш, защото ме дразни. Добре. Айде. Чао хора, до скоро и до нови срещи. И хора... Абонирайте си, станете котки и харесайте клипа. Абонирайте се и станете красиви. Или красив, или красива. Аз вече си Харесайте страхна. клипа и до новия харесва. Чао!